Здравейте! Казвам се Гергана Панайотова, на 36 години съм от град София. Владея отлично английски език и базов испански. Занимавам се с актьорско майсторство, като се обучавам предимно в школи. Имам опит на театралната сцена, като водеща на събитие и в фотосесии. Умея да карам автомобил, велосипед, да се гмуркам, да плувам и да оперирам с тактическо оръжие. Обичам да ходя на фитнес и на йога. Благодаря ви за вниманието.